Аз си мислех, че вече сме на заветната цел, но от нея ни делят вече още 225 стъпала. Ето ги тук, нагоре. Раздвижване. Ние се схванахме от път. Последният напън е най-мъчителен. Ужас. Аз си мислех, че това е последния напън, ама не било. Има още. Ето как компания ни правят туристи от Тайван. Боже, откъде са дошли да гледат Мадърския конник. Тия скали горе. Личи си. Аз мислех, че се поизронил, а той така хубаво се вижда. И кучето се вижда. Това е кучето, това е змея, конника и коня. О, Боже! Има уникални места в тая наша България. Страхотно е. Значи това не е змей, а е лъв прободен с копие. Боже, колко съм невежа. Значи е датиран от 705 година. Браво. Супер. Да, Хан Тервел. Победоносец. Но надписите на барелефа вече не личат. Изгубили са се. Сега ще се опитаме да стигнем до крепостта. Не знаем колко е далече, но отиваме там първо. Ох, голяма мъка. Много стръмно, много стълби. До тук нямаше стълби даже. Те са от тук. И надявам се да е горната площадка до парапета. Геройски подвиг. Ето там се виждат зелените парапети. Това е най-горната площадка. А това са изсечени скалата заоблени части от крепостта. Ама то много високо. Повече няма да се качваме. Оттам гледката най-вероятно е супер страхотна. Боже, какви скали. Тая скала е, мисля, че е пясъчник. Ма не се знае, може и да е Варовикова. Ето и тук надолу долината. Какво е хубаво. А тук е село Мадъра. Долу. Как се е ширнало полето. Вали се леко с глава. Не, ще се връщаме надолу. Ако имаме сили като слезем да идем до пещерите, ще отидем. Какви сладки светенца. Не знам как се казват. Много са красиви. Оттам идват хора. Ако трябваше да сме някъде наблизо, щях да си откъсна за един букет от диви цветя. Много харесвам да си имам във вазата. Полски цветя. Планински билки. Ето ги телефончетата. Не съм ги виждала с години. Почти от детството си. Къде да ги види човек, като вече природата не е каквато е била. Охо, ти къде се качи? Боже! А това куче беше долу, откъдето тръгнахме. И тук е в скалите, в храста се е спрял и не се вижда. Айде да се махне оттам, да се... Ето го. Боже! И то турист, и то катерач. Кучето. Боже! Хайде! Слизаме надолу. Ето го, това куче обиколи цялото място. Боже! Това е група тук с туристи. Това куче направо ме уби.